радостта в живота. И всеки празник ваш. Малък и голям. За всеки екран. Про студио Денис и Асан, град Ямбол. Про студио Денис и Асан предлагат професионално снимане, Сватбени тържества, рождени дни, кръщене, абитуриентски бал. изписване на новородено бебе. Про студио Денис и Асан, град Ямбол. За контакти. Град Ямбол. Телефонни номера 0895 17 70 14 0892 306001 и 0895 02 21 76. Про студио Денис и Асан, град Ямбол. Перфектно качество И кристална картина за всеки екран. Про студио Денис и Асан, град Ямбол.